бяха 9 дни, откакто убих Георги. Колкото и да е странно, много ми липсва. И съжалявам за това, което направих. Моля те, прости ми. Не исках да го убивам. Искам да се променя. Трябва да се променя. Искам да бъда по-добра. Трябва да бъда по-добра. Георги много ми липсва. И искам да се върне. Може ли да се забрави Георги, първият обичан мъж? Какво правиш? Ами, майка ми се притесни, стана късно. Мисля да се прибирам тази вечер. Пак ли бе? До кога? Къде ми е комиксът? Майка ми ще повисни, ако не го върна. Комиксът ти е на земята, Тесоро. О, вярно. Хорхе ми амор, знаеш ли какво? По-добре отиди при обсебената си от Дедпул майка и си гледайте филмчета и четете комикси на Дедпул. И по-добре не идвай другата седмица. Там е вратата. Ами Бакумир? Да, всъщност него може да го изведеш на разходка, но не се бави много, да не се притеснява майка ти. А сега може да ме оставиш, че имам да чета за сиерчето. Добре. Ния? Ел ми писа от Банско. Щяла да работи там и ще се върне чак лятото. Та, каза ми, че е слушала новия албум на Ники Минач. Да, и аз много искам да си го купя. Ами, нали знаеш, откакто стана инцидента с Гошето и не излиза много. Може ли да ми го купиш? Докато отида до Бургас, ще стане тъмно. Няма смисъл. Знаеш какво? Научи до Тари. Да, знаеш, че работи в мола. В неделя почива, така ще се вкъщи. Понеделник може да ти донесе албума. Не знам. Ние, няма нищо страшно. Тари живее на две крачки от вас. Добре, ще отида. Заповядай, бейби, за теб са. Благодаря, но не беше нужно. А защо не ми отговори на съобщенията с нощи? Забравих. Айде да се видим някой друг път, че имам да свърша нещо. Добре, а мога ли да направя нещо за теб? Не, чао. Добре, да тръгвам тогава. Мхм. I need an ice cream, strawberry ice cream. Essay choose from pretty like a daydream. Ходи купи ми, я готова с отолет. Всичко ми е шест, let's go, let's dance. Иска да е с мен, ама няма. Мисли, че съм гад голяма. Огледалото ме обича. Казах му да изчезне да си пича. Всеки ден цветя ми изпраща. Сутрин и вечер във фейса досажда. Здрасти, бейби, как си, какво правиш? Хай се видим, ма, какво се правиш? Пикаш ли лопата в главата? Искаш крана в главата? I need an ice cream, strawberry ice cream. Не се чувствам pretty like a daydream. Ходи купи ми, я готов с отолет. Всичко ми е шест, let's go, let's dance. I need an ice cream, strawberry ice cream. Не се чувствам pretty like a daydream. Ходи купи ми, я готов с отолет. Всичко ми е шест, let's go, let's dance. Това момченце май не разбира. Кой е шефа, кой влака спира? Дигна ли ръка като ния? Штракам с пръст и той пристига. Силна съм и сама, аз съм звяр, бе. Нямам нужда от мъжкари. С дилема много голяма. Как далече да легнат от мама? Пикаш ли лопата в главата? Искаш крана в главата? I need an ice cream, strawberry ice cream. Не се чувствам pretty like.
pretty like a daydream, head to toe, I'm looking like a beauty queen. From the ashes, I'm reborn, why don't you buy me an ice cream from Sophia's store? Make it quick, I'm impatient, or I will kill you like I'm Jason. All up in your face, bitch, you aren't ready, I'm your biggest nightmare, call me Freddy. I need an ice cream, strawberry ice cream, I say choose from pretty like a daydream. Номера си. Може някой път да излезем да си вземем по един ягод в Содолет. Окей? Олафарина? Да. Знам кой си и за какво си дошъл. Вярно ли е, че имате способности и може да виждате в бъдещето, настоящето и миналото? Разбира се, че имам способности. Но това не ми са достатъчни. Затова ходя да работя на 2-3 места. И знаеш ли днеска колко съм изнервена? Знаеш ли, че една баба караше автобуса? И стигнахме 2 часа на работа. И работя като камарерка. И така му боли гърба, че направо съм бясна. И влизай да ти казвам каквото има да ти казвам и каквото те интересува и да ме оставяш на мира, да си почивам, защото имам и друга работа. Добре. Айде сложи една ракия първо. Сипа. Защото съм много жадна и съм много бясна и изморена съм. А да питам, колко ще ми струва? Ха! Колко ще ти струва? Сякаш имаш някакви пари да ми платиш. Айде питай ме за нея. Питай ме. Да, всъщност наистина искам да попитам за нея. Какво се случи в дома на Тари? Тя отиде ли при Тари, както Хорхе я посъветва? И какво стана там? Разбира се, че не отиде в дома на Тари. Разбира се. И моли, когато отиде в понеделник на работа в мола, да й купи новия албум на Ники Минач. И понеже ние знае, че Тари не слуша такава музика, тя слуша само чалга, тя си носи лаптоп и пуска клип на Ники Минач. За да е сигурна, че Тари ще купи правилния албум, започва да пише на едно лище новия албум на Ники Минач Куин. Обаче не успява да го дописва, защото тя разбира, че на Тари изобщо не й харесва тази певица. И постоянно се негодува. Все се оплаква, че я слуша тази песен. Преди да довърши писането на лището, Тари казва една фраза. И тогава лампичката в главата на Ния светва червено. И горкото, момиче, горкото. Това наистина е ужасно. А каква е фразата? Фразата е: кой би дал пари точно за тази... Не разбирам. Не разбираш ли? Това е думичката,
за чернокож. Но това е наистина отвратително. Така е. Ай, чакай малко да се взема един снакс и пак ще продължим. Окей. Чакай малко да се оправя шала, че ми падна. Аз се ти даст така. Мисля, че съм добре. Да, добре изглеждате. Питай ме сега, кой зароби тялото? Ама аз наистина това ще я да ви питам. Каза ли падам от Марс? И какво всъщност се случва, когато ние убива Тари? Тя се обажда на Хорхе. Дига телефона и казва: "Току-що убих Тари." Каза на думата. Значи нещата приключват като в първия филм. Ами да, като няма кой да напише по-добър сценарий. Чакай! Но има и още нещо друго. Какво? Когато Ния затваря телефона и вижда, че лаптопът е още отворен и вижда как клипа на Ники Минач свърти. Чувал ли си за Фифи? А, да, всъщност аз много харесвам тази песен. Чакай малко си хапна, че направо ме изпочти. Изпочти ме. Е, как е? Не. И така. Докато Ния слуша тази песен и вижда на лаптопа как Ники Минач и 6ix9ine ядат сладолед, тя се сеща, че има номера на Марго, една нейна приятелка, която е била дала преди този номер и поискала ти да излизат двете, да издадат по един ягодов сладолед. И тя решава, че се иска в момента да яде сладолед. Ние се обажда на Марго и излизат двете да ядат шибан сладолед и оставя безжизненото тяло на Тари да лежи на дивана вкъщи. О, чакай малко да хапне, че съм умряла от глад, направо. В хотела нямате ли почивка, нямате ли храна? Ни храна има, ни пиене има, изобщо никаква почивка няма, никаква. Нямате почивка? Никаква почивка, абсолютно. А защо стоите там? Стоим. Къде да отидем? Къде да отидем? Няма работа. Няма. Е, хубаво, че сте вие да идвате, да взимам някой лев от някъде, ама то ти не можеш да ми платиш. Оф. Ракия, искаш ли? Не. Ами хубаво, като не щеш. Аз не пия. Аз ще пина. Та, ако може да се върнем към Тари, да попитам какво се случи с нейното тяло. Какво се случи с нейното тяло? Ти знаеш ли кой върши черната работа на нея? Ами, не е ли Ел? Как ще е Ел? Ел е банско. Затова Хорхе. Хорхе и върши цялата работа. Не стига, че разкарва кучето Бакомир, но и той заравя всички трупове. О, ужас. Ужас е. Ужас е, но аз вече спирам с тебе. Съжалявам, но вече не мога повече се занимавам с тебе, защото чакам друг гост. Трябва да забъркам една отвара за влюбване. Той ще дойде към полнощ, затова те моля ти да се тръгваш вече, за да мога да се приготвя. А няма нищо повече от филма, така ли? Това е всичко? Това е, за съжаление това е. Ами добре, тогава. Много благодаря за помощта. Няма защо. И пожелавам ти всичко хубаво и искам просто да си тръгнеш от тука. Америка е твоя дом. Америка. Тука няма пари за тебе. Дори от BBC не те искат. Какво работа ще търсиш тука? Заминавай си. Тука не е твоя дом. Тръгвай и си търси щастието на друго място. Права сте, по-парина. Да. Ти си един
Ако не отидеш в Америка, ако не си търсиш щастието някъде другаде, тук ще загинеш. Ти си един загубеняк. Айде и отивай в Холивуд, защото ми дължиш пари. 2 бона ги искам. Чао. Не. Знам кой си. Ама без да говоря от хора, ако може. Само животно. О, Хорхе! Чакай да си оправя малко решала, че ми е падна. Без него не мога. Ти ми я вреша лицето, ами, какво? Да, просто гледай към него, мен ме игнорирай. Все едно съм научен преглед. Айде питай ме сега, кой е убител? И оставя неподвижно тялото на мъртвата Кира. Това ли беше са? Скажи една ракия да пиеш. Не. Аз не пия. Какво става, знаеш какво ли ставаш? О, Хорхе, какво да ти предложа? Яди ми са нещо сладко. Сладолет. Сладко от ягоди имаш ли? Разбира се, как няма да имаме. 15 лева. Колко? 15 лева? Ей, хва е тая физономия сега. Ти отиди да видиш прадето колко много е по-скъпо.